Здравейте, Ютуб! Това е продължение на първия дуел. Да, Продължаваме. Да прочета целия ме ефект. Умира. Никъде не пише, че спира карти. Така. Това беше една от най-хубавите ми стратегии. What the fuck? Ще се защитаваш ли? Момче. Очаквам да ме атакуваш много мощно. Дели, ако искам. Искаш ли аз да ти кажа нещо? Да. Ето я. Добре. Знаех се, че ще го направиш. Чакай, не съм призвал, изчай сам. Добре, Бъстър Мейна стана 5-6. Това го знаеш, нали? А, добре, да, добре. Още един... А, чакай. Бърках. Още един приятел. Ама, той скит толкова. О, да. Избира моето! 30... Номер 32! Shark Drake! Пожертвам 1000 атака, може да тук повторно. Така. Пожертваш 1000 атака? Да. Знаеш ли? Така. Риск печели? Риск губи. Бърках копчето. 4-6 добавам. Не. Ето използва преймбол. А, добре, 500 се добавяш. 500. Ама не спира атаката, да не? Не. Не спира. Спира, бе. О, спира ли я? Ако я спира, я спирам. Дай малко. Спирам я. Не знаеш как се махна в точка. Спирам картата ти, нищо не получаваш. Или? Да. Ама сигурен ли си? Да. Напълно? Да. Ааа, баси фара. Абе, да, стани, бе. О май гад, еш мата, искаш да загубиш 300 пъти. Дай, бе, така. Стига! Много гадно, бе. Да. Хубаво, че аз продължавам. Ти сериозно? Да. Ти сериозно? Искаш да видиш това? Охо. Ето, че беше... Майче обърна... Добре, че съм подготвен. Добре. Обаче ефектът на моето драконче са за действие на физиката. Ако го жертваш, да, може да изкаш 5 лева, добре. Кой нагледа, бе? Да... Да ми е неро. Къде той, бе, шпаца? Не знам шпаца, обаче са кърти яката. Не, яката са цепи, бойка, яката. Какви обрати има сам? Долу е човек, долу е. Ай, гди. Кефи ли? Не. Защо ме маки? Че сте само дракони, бах ти букука. Не е баш от дракони. От дракони, само дракони баш. Махни едно чипче. Ай, джинзо. Махни едно чипче. Махам. Ти ще дадеш ли ходче? Сещаш се, ще на те 5 часовника. Ще ти на те 5 часовника, Джоуи! На Джоуи върне? Същия. Моя тайна кол. Овде. Стана лошо. А. Хю. Активейт майн! Бел карт! А, ти унищо не мога да трапка. Уууу, ля-ля. Махни меч, ви. Знам. И съм токстъп. О, да. Освен ако карта ти не огледал на сила. Зарад той. Направим той.
нечета Battlefield. Скажи откъж. Окей. Ти го гледа. Ти са цилиндрите. Как сега му останеш да... Аре, няма да откажа, на 208. Ай, ще ме уби, гледай го и няма откажа. Бати, човека. Чакаш ти огледална сила. Не, чакаме това. Е, добре. Дарко му викам, на село го обичам. И това чаках. Хо-хо-хо. Левел 5 са за диско. Да, знам. Вика левел 7. Я чакай малко, чакай. Само да го прочета. Само че не. Задейства са, ако ти го изпратиш или е убит в битка. Ами той беше убит от магически или така. Не пише. Никъде пише spell or trap card. Тъй че не са задейства ефекта, пич. Искаш да видиш нещо върху? Да. А сега ако ми играш да ще спрести, са килда. Оооо! Обратни прави... О, тъфу! Изкепи ли те хопаме? Шо тъфу? Кво е това нещо? Оооо! Ама скрапче! Скрапчо! Чезай! Не. Скрапа! Да атакувам ли да не атакувам? Ай, няма да атакувам. Дариде! Са не види на Мухамеда. Що наглия този мой? Що ти пич? Обръща се на щита. Да, знам. О, харе, стоям го всичко. Няма, умрях. Чакай, не седвай, обърка. Умрехме. Ей, сега ако ме играеш от една сила... Благодарим ви за гледането. Желаем ви приятно забавление.